Кола? Да. Татко ти каза, че днес ще се миете с главата, верно ли, мамо? Да. О, извинявай, не знаех. Какво казваш, мамо? Нека е хубаво. Так. Вкусно ли ти е, мамо? Идваме при баба и дед. Нали, мам? А какво има при баба и деди, мамо? При баба и дед. Дито да се намного. Качка, нали, мама? Те носиш много играчки ли, мамо? Да. А там коя ти е любимата играчка? Лъжичката ли ти е любимата играчка, мамо? Да. Никола, я кажи добро утро за чацки бебета. Да. Да. Нико, а искаш ли да ходим при Марти? При Мартинчо? И так, и ние ходим на детски клуб. Нали? На детски клуб ли? А с кой ще ходиме на детски клуб? Там Марти да хайде. Нали? И там Марти ли ходи? И искаш ти там да ходи. Много искам там да хода. А там кой ходи още освен Марти? Деси ли ходи? И Марти, и Деси, и Мони. Помниш ли го Мони? Да. Мамо, това ще ти се опре. Не се опря. А я ми кажи, искаш ли да дойдат Таня и бебетата? Да. Колко са мънички на Таня бебетата? Покажи, мамо. И баба и деди може да дойдат. И баба и деди може да дойдат, да. А на Таня бебетата колко са мънички? Покажи, мамо. Ей, що те да нали? Толкова на Тани бебетата.